Банда, още едно бързо лайвче, последно за тази вечер да направим. Едно последно бързо лайвче да направим за тази вечер. Аре банда, харесвайте, споделяйте. Харесвайте, споделяйте да се събираме повече хора. Ето го масажорчето. Ето го масажорчето. С USB зареждане е масажорчето. С инфрачервено загряване. С няколко степени на масаж. Ето го как действа. Не, нямам компютър за автоматично поливане, нямам. Мария Атанасова, нямам. Ето го масажорчето, как изглежда, с инфрачервено загряване, с няколко степени на масаж. Може да се сложи на врата, на ръцете, на краката, на гърба, на раменете. Ето го как действа масажорчето. Доста е добро. Доста силно стиска. 23 евро е цената, Мариана Атанасова. 23 евро е цената на масажорчето в момента. Имаме последни бройчици от него. И цената е 23 евро, но следващата партида ще е на по-скъпа цена, защото ни вдигнаха цената и на нас. Така че 23 евро е в момента цената на него. Имаме около 20 на бройчици, мисля, че имаме. Около 20 бройки, мисля, че имаме налични още. Така че 23 евро е цената на масажорчето. Добре, Николай, радвам се, че си доволен от масажорчето. То до сега недоволни клиенти от него нямаме. 23 евро е цената на това масажорче с инфрачервено загряване, с няколко степени на масаж. Доста е добро. 23 евро е цената, остават последни бройчици. Нещо за теб, Николай, какво напримерно? Николай, например, какво дали има за теб? Ето го как действа масажорчето. Много е добро. По твоя вкус покажи. Да, показвам. Ето, започваме. Започваме с масажорчето. С инфрачервено загряване, няколко степени на масаж има, няколко степени на загряване. Доста е добро масажорчето. 23 евро е цената на масажорчето. Може да се сложи на врата, на раменете, на главата, на гърба, на краката, на ръцете. Доста е добро масажорчето. 23 евро е цената, така че възползвайте се от тази цена, защото следващата доставка ще е на по-скъпа цена. 23 евро е цената на това масажорче. Който иска да се възползва сега от това масажорче, защото цената е само 23 евро. Имаме последни бройки останали. Последни бройчици останали. Имаме банда, харесвайте, споделяйте лайфа, давайте да се събереме повече хора. 23 евро е цената на масажорчето с инфрачервено загряване. Аре банда, харесвайте, споделяйте, давайте, цъкайте да може да се събереме повече хора. Валю Стоянов, здравей. Ето го как действа. Камери, Валю, нямам в момента камери, предполагам, че ще имам, но не знам кога. 23 евро е цената на масажорчето с няколко степени на масаж. Инфрачервено загряване. Няколко степени на инфрачервено загряване има. Доста е добро масажорчето. 23 евро е цената. Последни бройки остават.
Последни бройчици остават на това масажорче, 23 евро е цената. Възползвайте се сега от тази цена, че после ще е на по-скъпа цена. 23 евро е цената на масажора, може да се сложи на врата, раменете, гърба. Харе банда, харесвайте, споделяйте лайвчето, да се събереме повече хора. 23 евро е цената на масажорчето, добре. Желаящи за масажорчето няма. На 23 евро цена няма желаящи. После на по-скъпата цена. После на по-скъпа ценичка ще е. Ето какво имаме тук. Седник за предно стъкло на автомобил тип чадър е седника. Доста добро седниче е това. 10 евро е цената на този седник тип чадър за предно стъкло на автомобил. 10 евро е цената. 10 евро е цената на това седниче тип чадър за автомобил. Тук имаме стартер за автомобил. Ако ви е паднал акумулатора, може да си запалите автомобила с това стартерче. И също така може да си помпате и гумите с него. 40 евро е цената на това стартерче за автомобил. Ако ви е паднал акумулатора, палите си автомобила с него. Също така може и да си помпате и гумите с това стартерче. 40 евро е цената на тая машинка. Доста добра машинка е това. Нямате нужда от стартерче за автомобил. Добре. LED крушчица. LED кружка с соларно панелче вградено в нея. Закачалчица си има тук да се закача. И тук си има вградено соларно панелче. С USB кабел също може да се зарежда. Ако не, оставяте я на светлина през деня. От соларното панелче се зарежда. И после вечерта си имате безплатно осветление. Кружчица с няколко степени на светене. Кружката. Ето я. 6 евро е цената на една такава соларна кружчица с вградено соларно панелче. LED кружчица с вградено соларно панелче. Зарежда се през деня от светлината и вечерта си имате осветление само за 6 евро. 6 евро е цената на една такава кружчица. Ето как свети. €6 е цената на една такава кружчица с вградено соларно панелче. Само 6 евро е цената на една такава кружка с вградено соларно панелче. От светлината се зарежда и после вечерта си имате безплатно осветление. Сешуарче, ето го как изглежда. Доста добро сешуарче. 2000 вата е това сешуарче. Ето го 2000 вата. Доста е мощно. Ето го как изглежда. Ето как изглежда сушуарчето. Това му е приставка. Тук се слага приставчицата. Ето го как изглежда сушуарчето. 15 евро е цената на това сушуарче. 2000 вата е сушуара. Много е мощно това сушуарче. 15 евро е цената на това сушуарче.
Аре банда, харесвайте, споделяйте лайвчето. Някой, ако му трябва нещо да пита, ако имам, ще го покажа. Ето тук какво имаме, бездимно пепелниче. Това е електрически бездимен пепелник. Обира дима, така че в помещението, в което пушите, няма дим. Ето го пепелничето. 9 евро е цената на едно такова електрическо бездимно пепелниче. Ето го как изглежда. 9 евро е цената на това електрическо безжично пепелниче. Христо Любенов, не е такъв маркуч, не е въобще маркучи, никакви нямам. Не е единцо, ами никакви. Никакви маркучи нямам. Професионален комплект кухненски ножове. Ето ги как изглеждат. Отваряме ги. Ето как изглежда това професионално комплектче кухненски ножове. 3 ножа, сатър, белачка, ножица. 10 евро е цената на този професионален комплект кухненски ножове. 10 евро е цената на това комплектче. 10 евро е цената на това комплектче кухненски ножове. Само 10 евро е цената на това комплектче кухненски ножове. Професионално комплектче кухненски ножове. 10 евро е цената на това комплектче. Текстилно шкафче за обувки. Ето какво имаме. Текстилно шкафче за обувки. 19 евро е цената на това текстилно шкафче за обувки. Ето го как изглежда шкафчето. 10 евро е цената на това текстилно шкафче за обувки. Текстилно шкафче за обувки на никой не му трябва. Това е преносим сушилник с колелца на 4 нива, до 50 кг издържа. Преносимо сушилниче на 4 нива с колелца, до 50 кг издържа. 29 евро е цената на това преносимо сушилниче на колелца на 4 нива и издържа до 50 кг. 29 евро е цената на това сушилниче. Да, айде, давайте, харесвайте, споделяйте това лайвче, да се събереме повече хора. Термосче. Термосче с 3 чашки. Ето го как изглежда термосчето. 1, 2, 3 чашки има, ето ги. 8 евро е цената на това термосче. 8 евро е цената на ето това термосче с 3 чашки. Термосче на никой не му трябва термосче. Термосче с 3 чашки, 8 евро е цената на това термосче. Термосче не ви трябва.
електрическа кана сгъваема силиконова. Силиконова кана сгъваема електрическа. Ето е как изглежда. Ето така се разпъва. Ето я. 10 евро е цената на тази сгъваема електрическа силиконова кана. Ето каква става, колко малка. 10 евро е цената на тази електрическа сгъваема кана. И каничка не ви трябва, добре. Зарядно, много функционално, бързо зареждащо. Ето го как изглежда зарядното. 120 вата е зарядното. Много функционално, бързо зареждащо зарядно. 9 евро му е цената на това зарядно. Много функционално, бързо зареждащо. 9 евро е цената на това зарядно. Зарядно на никой не му трябва, много функционално, бързо зареждащо, на никой не му трябва зарядно. Добре, прибираме си зарядното. Ето го как изглежда зарядното, много функционално, бързо зареждащо, 9 евро е цената на това зарядно. Това е джет пистолетче, много мощно. Много мощно пистолетче това, ето го как изглежда. Джет пистолетче, супер мощно, с 3 степени за надухане. Има си LED светлина и ето го как работи. Ето го как работи, супер мощно е, ето го. Вижте колко е мощно само. Много мощно пистолетче това, много. Супер мощно е това пистолетче. Супер мощно е това джет пистолетче с 3 степени. На 3 степени има си LED фенерче. Много е добро. И джет пистолетче на никой не му трябва. Добре. Дончо, цена на пистолетчето 25 евро е цената на това джет пистолетче. Цената му е 25 евро. Ако питаш за пистолетчето, 25 евро му е цената. За пистолетчето ли питаш, Дончо? Дончо! Много ти е цената 25 евро. Добре, Дончо. Много е, да. Братле, в Темо ходи и си го купи в Темо за 7 евро с една скорост. Това е с 3 скорости, джет пистолетче.
Така че ходи в Темо, купи си го за 7 евро, пожелавам ти успех. Като не ти изнася тука, джет пистолетче с 3 скорости, купи си за 7 с една скорост. С 5 скорости, добре, можеш да напуснеш и да отидеш в Темо, да си го купиш. Аз го купувам за 35 цента, ето, значи 7 евро и в Темо са много, защото аз го купувам за 30 цента. Го купувам, ето, за 30 цента го купувам. Така, Методиев, като много знаеш, айде. Айде, цървал такъв. Кой питаше за джет пистолетчето? Ето, това е джет пистолетчето. С 3 скорости работи. Ето го какво, ето го как духа. О, Мукарел, здрасти, Мукарел. Ето го как духа джет пистолетчето. Ето колко е мощно само. Ето колко е мощно пистолетчето. €25 е цената на пистолетчето. Mercedes-Benz се присъедини. Слушалчици, ето ги как изглеждат слушалките. Ето ги слушалчиците. Ето ги как изглеждат. 19 евро е цената на тия слушалки. €19 е цената на слушалчиците. Чакай, това ще така става. Mercedes-Benz, какъв канал хубав ли е твоя, бе? За какви канали ми говориш ти, бе? Мукарел? Какво става, бе, братле? Хареса ли ти шпрейчето? Абе, Мерцедес, абе ти нещо май не си, нещо май много в час ми се струва на ти. Ти май нещо, не знам какво ти става на тебе, Мерцедес. Тук от няколко дни нещо, и като съм направил преглед какво, не съм ти гледал въобще профила, погледнах да видим какво си ме гледал ти. Нали си ме гледал ти, затова видях. Затова погледнах. Гледал съм ти на тебе профила. Боли ме мене за твоя профил. Хубав ли ти е канала или ти е лош канала. Тон колончица. Какво ти става, Мерцедес? Нещо не си пил хапчетата, май. Тон колончица с две слушалчици. 25 евро е цената на тази колончица. Мерцедес нещо погоде нещо. Бил съм го гледал профила. Въобще дори не си спомням как ти изглежда профила, бе, Мерцедес. Мукарел, нали знаеш, приятел, че моля ти се, пиши ми това, което искаш, ми го пиши на... Пиши ми го на Viber и сега защо така направи, сега тази пратка на тебе ти тръгна днеска, видях, че е тръгнала днеска тази пратка. Добре, Мерцедес, бе, да, не съм влизал само в твоя профил, да, влизал съм, да, гледал съм кой гледал, кой какво е правил, да, влизал съм в профила ти, да, и какво стана? Какво стана? Мукарел, сега твоята пратка, братле, днеска видях, че е тръгнала, сега поръчваш наново и ще ти дойдат две отделни пратки.
Моята пратка пратили. Алтим Катев, въобще не знам каква е твоята пратка, щом си направил поръчка, значи ти е изпратена, така че не се притеснявай. Добре, Мукарел, пиши ми на Viber какво искаш, защото знаеш, че така ще забравя. Моля ти се, пиши ми на Viber колко бройки от кое точно искаш, защото иначе ще забравя, Мукарел, моля ти се. Но това ти казвам, че тя днеска видях, че твоята пратка тръгна днеска и са фактически това ще дойде на отделна пратка, иначе може да ги сложа в една. 2 масажора. От Тим Катев, да, всички пратки са тръгнали. Видях, че днеска всички пратки са тръгнали. Така че, щом си поръчал 2 масажора, тръгнала ти е пратката и на теб. Не знам кога си я поръчал. Ако си я поръчал вчера, днеска ти е тръгнала. Видях, че днеска са тръгнали. Не знам кога си поръчал. Днеска са тръгнали всички пратки. Да, ясно, че си поръчал 2 масажора. Тръгнали са. Най-вероятно утре ще ги получиш. Няма пратка, която да не е изпратена. Аре на телефоните. Аре на телефончетата. Добре. А ти най-Катев, добре. Жив и здрав. И ти да си жив и здрав, брато. Жив и здрав и ти. Ги телефончетата. Идваме тук при телефончетата. Реплика на iPhone. Реплика на iPhone 16 Pro. Ето как изглежда телефончето. Сгъваемо, камерка си има, с 2 сим карти работи. С 2 сим карти работи. Българско меню, бутони, копчета, камера. 35 евро е цената на това телефонче. 35 евро е цената на това телефонче. Станчо Христов, менте е, да. И какво? И какво като е менте? Даже не е менте, даже е детска играчка това. И какво? Станчо, ще правиме. Станчо, много смешно. Виж колко си... Какъв си наумен. Много смешно. Станчо вече гледа. Станчо вече е страшен умник. Станчо. Станчо, виж го, схили се. Станчо, махай се. Ще му дам на Станчо Христов да се присъедини като гост. Ето го. Мини телефонче. С 2 сим карти работи и то. Мини телефонче. С 2 сим карти работи. 30 евро му е цената на това телефонче. 30 евро е цената на това телефонче. Мукарел, да не забравиш да пишеш на Viber, защото ще забравим какво трябва да правим утре, да мога да ги пуснем. Ама хареса ли ти това ще прече, бе? Мукарел, ти провали го, хареса ли ти? Така ли, бе, професоре? И 5 евро ли не става? Иван Видов, здравей. Така ли, бе, професорче? Ти много ли си умен? Ходи. Там, къде ти е мястото. Иван Видов, здравей. Кукър нинджа имаш ли? Не, нямам, не. Нямам. Мукарел, тук ли си, бе? Нямам кукър нинджа. Мукарел, тук ли си, бе?
Да, бе, верно, че ти не си го получил, бе. Да, бе, леле, чакай, аз полудех по Карел, аз полудех направо. Ти казвам, че видях, че ти е тръгнала днеска пратката, са гледай какво питам. Аз направо ми гръмна тиквата нещо. Да, разбрах. Ти кой си, бе, Чикиджигазо Гориджа, какво ти е това име? Какво пишеш, бе? Че поръчваш ли друга стока от моите хора да знам ко да им казвам и каква отстъпка да ти направим? От кои са тия твоите хора, бе, брато? Тия твоите хора, кои са, бе, братле? Каква стока, какви отстъпки? Кой си ти, бе? И ти нещо не си пил хапчетата, братле. Пи не си хапчетата, моля ти се. Ето го тримерчето. Ето го тримерчето за обезкосмяване. 18 евро му е цената на тримерчето. Това е 15 евро, да, точно така, само че при мен е 18. А ти за 15 евро ходи си го купи някъде другаде. Тук е 18. Ето го как работи. Я чакай малко, че ти... Я чакай малко. Я ходи някъде ти. Да не се правиш много натворът. Ето го как работи тримерчето. Има си всички приставки. Ето ги тук. Ето какви приставки има тук тримерчето. Серкан Махмудов, я чакай малко, е вънка. Да. Ето го тримерчето с всички приставчици. Ето ги тук приставките. 18 евро му е цената на тримерчето. Ето ги приставките. Мая цена 18 евро, ако става въпрос за цената на тримера, 18 евро е тримерчето. Ето го как изглежда, тук с абсолютно всички приставки. Мая, ето ги приставките, които си има това тримерче. Ето ги тук, може да се видят, ето ги. 18 евро е цената на 18 евро е цената на тримерчето. 18 евро. Искаш ли го, Мая, това тримерче? Мая, искаш ли го това тримерче? Да, бе. А, Н, В, Р, М, Г, айде. Отиди там при другите. О, каква тишинка и спокойствие. Как един по един си отиват на място и каква тишинка и какво спокойствие. Мария! Мария! Аз па Мая. Мария! Нали за цена пита? Искаш ли го това тримерче или не го искаш? Странна работа, много. Много странна работа. Масажорче с инфрачервено загряване. С няколко степени на масаж. С USB зареждане. Последни бройки остават. Цена, някой ще пита ли за цена на масажорчето? Ето го как действа. Някой да пита цена за масажорчето. Ето го как действа масажорчето с инфрачервено загряване. Може на врата да се сложи. На гърба, на раменете, където имате нужда.
Аербасан, дето, дито, дото. Дени, 23 евро е цената на масажорчето. 23 евро е цената на масажорчето. Последни бройки остават на 23 евро цена. Следващата партида ще е на по-скъпа цена, така че възползвайте се. На 23 евро сега е цената на масажорчето. Ето го как действа. Много малко трябва да се дигни. Да, ще се дигни. Много малко, да. 23 евро е цената на масажорчето. Който иска да се възползва сега на 23 евро, защото после ще е по-скъпо. Така че най-вероятно ще купувате на по-скъпото. Сега на 23 никой не иска, после ще купувате на по-скъпичко, няма проблеми. Няма никакви проблеми. Електрическа пила за пети с две резервни глави. 7 евро е цената. 7 евро е цената на тази електрическа пила за пети с две резервни глави. 7 евро е цената. Тон колонка, караоке тон колонка с два микрофона. 10 евро е цената на тази караоке тон колонка с два микрофона. Масажорчето искам да го гледам. Нали го гледа доса? Нали доса го гледа масажорчето? Тон колонка, караоке тон колонка с два микрофона. 10 евро е цената на тази караоке тон колонка с два микрофона. 10 евро е цената. Масажорчето искам да го гледам. Добре, Дени. Гледай го. Масажорчето. Къмпинг душ. Преносим къмпинг душ с USB зареждане. Тази част се поставя в съд с вода и ето как имате душче абсолютно навсякъде. Ето го как е. 15 евро му е цената. 15 евро е цената на това преносимо къмпинг душче с USB зареждане. Бежичен звънец с два приемника до 150 метра обхват имат приемниците. 68 мелодии, 12 евро е цената. Бежичен звънец с два приемника до 150 метра обхват имат. 68 мелодии има, 12 евро е цената. 5 в 1. Сушуар, пресър, там, гребен, четка. 5 в 1. Ето го как изглежда. 15 евро е цената. Антицелулитен масажор. 25 евро е цената на този антицелулитен масажор. Преносим гребен за изправяне на коса с USB зареждане, няколко степени на загряване. Преносимо гребенче за изправяне на коса. 7 евро е цената. Преносима кафе машина. Кафе машинка преносима. 20 евро е цената. Душ слушалчица. Ето я. 7 евро е цената.
Ретро конзолка с два джойстика. 260 вградени игри, 18 евро е цената. Машинка за постригване. Ето как изглежда. 18 евро е цената на машинката за постригване. Поточно бойлерче. Загрява водата до 54 градуса. 20 евро е цената на това поточно бойлерче. Вентилатор с LED осветление. Отвивате крушката и слагате на местото на крушката с дистанционно управление. 10 евро е цената на този вентилатор. Електрически чопър за месо и зеленчуци. 5 литра. 800 вата. 25 евро е цената на чопъра за месо и зеленчуци. Ретро машина за правене на захарен памук. Ретро машинка за правене на захарен памук. 45 евро е цената на тази ретро машинка за правене на захарен памук. Електрическо чопърче за месо и зеленчуци. 2 литра. 1200 вата. 15 евро му е цената. Антицелулитно масажорче. 25 евро. Парна машинка за почистване. Ето какво почиства. Всичко почиства. Има си всички приставки. Ето как изглежда. 34 евро е цената на тази машинка. Да бе, точно така бе, за нищо не става. Ти какво правиш тук? Ти какво правиш тук, като за нищо не става? Що седиш тук и ме гледаш, като не става за нищо ти? А не фанеш и да дърпаш от тук? Каже бе, професоре ти. Ти, професорче, като толкова ги разбираш нещата, кажи ми ти, какво правиш тук, те питам.
Лъжа, да, ето, лъжа ги, да. Дени, какво много е, брат? Какво на тебе ти... Чакай малко сега. Сега ще ви изпрата там. Айде. Така. Дени, кажи са ти какво. Айде ти. Така. Айде сега. Айде сега да ви видим. Къде сте, бе? Дени, тук ли си, Дени? Оня къв е там с китайските иероглифи? Тук ли си ти, бе? Къде отидохте, бе? Няма ги. Чадърче тип седник за автомобил за предно стъкло. 10 евро му е цената на чадърчето тип седник. Да, фанаха за Дубай, да. Стартер за автомобил. 40 евро е цената на стартерчето за автомобил. Може да се помпат и гуми с него. Така. Така, почти не остана нещо. Радослав Атанасов, какво? Радослав Атанасов, 9, мерси за мен от няколкото отивай. Какво е? Радослав, какво ти стана тебе? Адриан Иванов, 24 ли е? 24 за кое е? Мариана Христова. Това си го заври в газа, така. Добре, Мариана Христова, добре. Добре, така ще направя. Какви са тия, бе? Какви са тия хора тук? Какви са тия, бе? 24 волта ли е? Кое дали е? Мариана Христова, аре изчезвай, бе. Аре, махай се. 24 волта, кое дали е, Адриан Иванов? Стартера. Какви 24 волта, бе? Ето. Мариана, виждаш ли го? Адриан, де? Ето го, виждаш ли? Мито 9.3, разгъваш тя телефон ли искаш да го видиш? Ето, пращам те да го видиш. Пращам те. Нитро 9.3, цена на кое? Обувки продаваш ли? Радослав Танасов. Да, продаваме, сега ще изпрата там, където да мога да ги разгледаш. Айде, ходи да ги видиш там. Нитро 9.3, цена на кое? Добър вечер. Добър вечер. Имаше телефони. Имаш ли? Нямам. Добър вечер. О, Валю Транс, здрасти. Добър вечер, Валю Транс, здрасти. Много олигофрен ме, батко, тук. Направо не е истина. Ето телефончета, ето. Нали искахте телефончета? Хикс.
Добър вечер. Добър вечер, Хикс Хикс. Добър вечер. Михи. Бао, бао. О, колко от цирка. Михи. Бао, бао. Колко от цирка. Има ли бизнес? Валю Транс. Какво става Валю Транс? Какъв е този телефон? Вака. Вака. Виж го цато Хикс Хикс. Кув е този телефон Вака. Ужас, бре. Така, ти не ме разбра, но аз си търся бустер на 24 волта за камион. Добре, приятелю, нямам. Колко е телефона? Телефона колко е? Телефона колко е? Михи, какво става, бе хубавец? Какво ти пука, бе муха? Ето го телефона. Колко е? Ето го колко е. Его е. Е толкова некъде. Его е колко е. В сгънато състояние е толкова. Его е. Мерцедес, какво пак професорстваш, бе? Васко, цената, 35 евро. Цената на телефона е 35 евро и е толкова. Е толкова. Его е, колко е. 35 евро е цената на телефона, с 2 сим карти работи, камера има. Тигани имаш ли? Имам тигани, да. Само, че трябва да те препрата на едно друго место да ги разгледаш. Е, там сега ще ги видиш тиганите. Изпратихме го да види тиганите. Михи, какво ти пука, бе, муха? Това го изпратихме да ходи да ги разгледа тиганите. Да видим с какво мнение ще се върне. Дали са хубави тиганите. Михи, къде си, бе? Валю Транс. Добре, направи. Нали ти казах, що ме е Хикс, значи лош човек. Мерцедес, ма ти така ми казваш, че аз не мога да те разбера, бе, брато. Ти така ми казваш, че аз Мерцедес не мога да те разбера, бе. Мерцедес Бенц. Васко 77 ще ми звънне след лайфа. Добре, приятел, звънни ми след лайфа, няма никакъв проблем. Михи, тук ли си, бе, Михи? Кафе машинки. Михи! Какво ти пука, бе, муха? Добре, Мерцедес, добре, ти ги разбираш тия работи. Що ме Хикс, значи е лош човек, добре. Айде, кафе машинка, преносима, 20 евро. Не искате, ако искате. Тримерче, здрасти, батко. Фернандо Гонзалес. О, Фернандо, откъде си ти, бе, Гонзалес? Откъде си ти? Неква Латинска Америка ли си? Оля, амиго, ке паса, ке тал, комо стас, todo bien? Фернандо Гонзалес. От София, Фернандо Гонзалес, как от София, бе? Аз мислим, че си някакъв испанец, някакъв бразилец, уругваец, парагваец. Ти, Фернандо Гонзалес от София, колумбийски трафикант, да, Ян Бибиян. Здравейте, кой е то? Мишо Майстора. Милчо Майстора, здрасти. Фернандо Гонзалес, те така. Фернандо Гонзалес, вместо да кажеш Естой, muy bien, амиго, ти ми викаш те така те. Добре, Гонзалес, добре. Милчо Майстора, какво става, брато? Виж и тук какво става в моето лайфче, какви хора има. Фернандо Гонзалес и той се смее, добре. Те така те, добре. Днеска няма да продаваме, днеска че си говорим глупости, че си преберем стоката, докато си говорим простотийки. Колко пари? Тримера. Тони Ангелов, кой тример, бе? Затова ли става на въпрос? Какво продаваш, Фернандо Гонзалес? Стока, бе, приятелю, продавам. Това тример ли колко пари е?
Е, мафиот човека. Тони Ангелов. Да, 18 евро е тримерчето. С всички приставки. Ето колко приставки има. Виж как е с всичките му приставки. Ето го тримерчето. Искаш да го видиш, Тони Ангелов. Да го вадим ли да го виждаш това тримерче? Ето ти. Ето Тони Ангелов. Ето Тони Ангелов, показвам ти го. Чай да не спуснем този Гонзалес, нещо, какво ми пише Гонзалес. Този Гонзалес, мислим, някакъв колумбиец, някакъв латиноамериканец, той ми вика от София те. Не и от София, защото от тука те. Тони е го тримерчето. Тони Ангелов, ето го тримерчето. Фернандо Гонзалес, продавам такава машинка. Врачанин, да. Ето го. Тримерчето как работи. За обезкосмяване е тримерчето. Ето го как е. Тук си има абсолютно всички приставки. Тони Ангелов, откъде съм? От София съм, Тони Ангелов. От София съм. Спиди Гонзалес. Михи и Спиди Гонзалес. Аз имам голяма коса. Фернандо, добре, аз нямам никаква коса. Добре, Фернандо Гонзалес. Тони, ето го тримерчето сега, какво стана? 18 евро е цената на тримерчето. Милчо майстора. Виж какво става? Фернандо Гонзалес. Завиждай. Фернандо Гонзалес, на кой да завиждам, бе? На тебе ли? На тебе за какво ти завиждам? Че си Фернандо Гонзалес ти? Или че имаш коса? Що ми пука, че имаш коса? Аз без това косми не мога понасям. Аз косми нямам никъде. Па ти си имай коса, имай си вуна, какво искаш си имай? Валю Транс, виж какво става, батко, тук. Фернандо Гонзалес, браво. Que te vaya muy bien, amigo. Vete a la puta mierda. Ето го. Гребенче. Чай си пребирам стоката вместо да ви слушам тук щуротиите. Кой имал коса, кой имал брада. Какво се занимавам? Аз не си пребирам стоката. Мукарел, батко, днеска ми сгърме главата с тея, днеска ми гръмнате. Какво искаше някой? Искаше някаква машина. Ало, Фернандо Гонзалес с косата, ето ти машинка за постригване и край. Приключва ти проблема с косата, ето. Ето, такава машинка, виждава ли си? Професионална, гледай, жълто. Гледай какво става. Код жълто, гледай как работи. Виж, няколко степени на работа. Гледай каква машинка. Фернандо Гонзалес. Ето ти, за косата ти машинка. Жеко, 18 евро е цената на машинката. 18 евро е цената на машинката. Милчо майстора, да. Милчо майстора, за кое да, не разбрах. Идеално. Подари ми ги. Фернандо Гонзалес, ще подарим, бе. Нямаш никакви проблеми. Защото си Фернандо Гонзалес и ще ти подарим. Даже ще покажа къде на едно место направо ще отидеш и ще я дадат. Сега ще ти изпрата местото. Ето, ходи да го видиш. Айде. Валю Транс, пратих го там. За косата, Милчо майстора, за косата, да, Милчо. Да, Милчо. Валю Транс, изпратих го там да ходи да ги види къде ги подарят. Прионе с тигарите. Да, ще разгледа машинките, да му подарят една и мои 2-3 тигана да му дадат. Ян, да. Валю Транс, леле. Валю Транс, леле, не виж какво става. Прати го на фризьор, да. Аре бе, машинката, какво? Някой ще купува. Адриан Иванов, какво стана? Нали машинка искаше ти? Или ти не? Ти не искаше машинка. Милчо майстора, последвам табатко. Добре, Милчо майстора, последваме батко.
Ух. Така, какво става сега? Става машинка за постригване, какво става? Няма кой да се постригва, добре. Адриан Иванов, не, аз също като те в главата. Готин човек си, Билчо майстора. Да, брато, да. Да, братле. Добре. Мерцедес. Продай ми един телефон, моя е развален. Добре, Мерцедес, на тебе ще ти го подарим и на тебе направо. Ян. Ян, чакай. Тук явно всички сме обезкосмени. Да, Ян, да. Тук не знам дали сме всички обезкосмени, обаче един Фред нема май. Май един нема Фред тук. Включително и аз. Прибирам си стокичката, банда, защото днеска просто направо ми гръмна тиквата. Ама тиквата ми изгърме направо. Всичко е откачено. Мукарел, направо ти казвам, не е откачено, ами направо нямам думи. Направо нямам думи. Гледай, почнах си пребирам стоката, почнаха да идват хора. Пишат, са се пишат коментари и хора идват кога пребирам стоката. Аре, термос 8 евро. 8 евро термос с 3 чашки. 8 евро термосче с 3 чашки. 8 евро термосче с 3 чашки. Скиеш му Карел. До сега нямаше никой тук. Сега започнахме да си говорим и да се пишат коментари. Почнаха да идват хора, аз си пребирам стоката обаче. Защото ме ми гръмна главата направо. Да, точно така, Адриан Иванов, така е. Направо лудницата е пълна. Зарядно, 9 евро, много функционално, бързо зареждащо. Абе, може да пиеш и ракия, може да пиеш каквото искаш, може да си вземеш термоса. Даже чакай да ти кажа, чакай да ти покажа, стой малко. Може да си вземеш, например, термоса, взимаш си термоса и тако. И ето ти кремче от магарешко мляко и може да си пиеш в термоса магарешко мляко, например. Зарядно. Много функционално, бързо зареждащо. Валю Транс. Си пие от термоса магарешко мляко, като му свърши. Да не стана магаре. Нема станеш магаре. Милчо майстор и той сме. Нема станеш магаре. Милчо майстор и той се смее. Гледай какво става. Пребирам стоката, хората почнаха да идват, защото коментари се пишат и хората идват. Ретро конзолка. 2 джойстика, 260 вградени игри, 18 евро. За домашна ракия не е добре. Не е добре. За домашна ракия най-добре. Да, за домашна ракийка, да. Най-добре е за домашна ракийка, да. Да. Аре, докато има тук някой. Масажор, имаме тук масажор. Да, ван 30 евро. Да, ван 30 евро. Да, ван 30 евро. Юксел, Игнатов. Мерцедес, моля ти се, не поводявай. Давам 30 евро. За кое? Юксел, Кадриев, Игнатов. За кое даваш 30 евро ти? Аре масажорчето. 23 евро масажорчето. Аре последни бройки остават на масажорчето. За играта. Давам 30 евро. Добре, Юксел, Игнатов. Давай 30 евро. Добре. Аре масажорчето. 23 евро цената на масажорчето. Аре. Последни бройки на 23 евро. Банда масажорчето. 23 евро. Последни бройчици. Инфрачервено загряване. Ти как си? Добре съм? Юксел Игнатов, аз добре съм, ти? Как е при тебе? Ако искате, какво си хавим батерията за този масажор? Ако искате масажори, ако искате какво искате,
Още ще купувате на 30 евро масажора. На 30 евро ще ви дигнем да го купувате. 16 станаха. Мерцедес-Бенц. Кое стана 16 еврото? Ти днеска ми се струваш Мерцедес доста зле. Днеска някакви такива нещо ми говориш работи, където нищо не те разбирам. Днеска ми се струва, че нещо си употребил. Струва ми се, че нещо си употребил врато ти. Ай, вика, как ми е канала? Как ми е? Добре ли ми е канала? Видех, че си ми гледал канала. Мерцедеса, видел, че съм му гледал канала и вика, как ми е канала? Канала ти е като на Мерцедес, брат ми. Направо ти е перфектен. Ще правим BMW направо. Алфа Ромео ще те направим. Какво е, Христо? Какво вика? Христо, ти на мене не ми бери гайлето. Ти гледай себе си. Ти мен гайлето не ми бери. Гледай ме тук и се радва и не дай много да се обаждаш. Не ми обяснявай кой какво, кой къде и как и що. Слушам. Ало? О, Това пъка продаваш? какво? Това пъка продаваш? Па, всякаква стока си продавам. Ти какво ти трябва? Такова, видеш ли телефон да се отгъва? Какво виде? Телефон да се отгъва, видеш? Па сгъва се телефона, да? Колко пари сакаш? Па сакам 35 евро. Добре, ама, кога сака да ти ги пратя? А? Кога сака да ти пратя парите? Къде че ми ги пратиш парите? Поизи пари. По EasyPay. Па утре ми ги прати. Добре. Добре. Ти не се как си? А? Добре съм. Па ти какво правиш? Нищо, лап. А? Пайра, какво прави? Какво? Ръква да те лева, какво прави, бе? Ти ме не познаваш, ама аз те познавам, ти си една версия. Ти откъде ме познаваш? От София си. От София? Да. Да бе, горе-долу. Не ме познаваш, бе, ти си има местния. Какво съм? Има местния, а баба, кога да не. Да бе. Нищо не ти разбирам, бе. Чай да го блокирам това номер. Така, Валю Транс, майстора, Милчо, Мерцедес, скиш какво става, брато? Адриан, ужас. Мале, Валю Транс. Виж какво става, братле? Положение. Главата ме боли направо. Юксел, той да те направи на нищо. Ко ме направи на нищо, бе, Юксел? Ти пък какъв си? Абе ти, Юксел, ти какво правиш тук, бе? Що не си ходиш ти? Я ти нещо много ти знае на тебе устата на Юксел. Я оди некъде ти. Ме ли си? Айде да не си толкова Юксел. Да, само че Юксел изчезна. Ти какво сакаш? Михи, видя ли какво става, братле? Бау. Да, братле, и аз до сега не знаех, че Адриан Иванов Адриан Иванов, и аз до сега не знаех как съм тук от TikTok. Разбрах сега защо тази нашата държавица е на това дередже и ми стана ясно какъв народ съществува и ми стана ясно абсолютно всичко това, къде ни се случва от тази държавица, защо е, и вече съм на 100% сигурен, че точно това заслужаваме, даже ни е малко. Газа ли да продаваш ефтино? Бе, шушумиго, на тея какъв ти е проблема, бе? П, там 3, 4, 5, 2, 1. На тея какъв ти е проблема, бе? Изчезвай там при тенджерите да те пратим. Я оди там да разгледаш тиганите. Бе, от тук. Да, бе, Адриане, просто положението е много тежко. Просто не знам.
много тежко положение. Такива неграмотници. Да, те и доставката им е много. Те и доставката им е много и накрая няма кой да ходи да си я вземе. Той е куче без паспорт. Милчо майстор. Да, Милчо, да. Тиганите са номер 1. Юксел Йорданов. Абе ти какво правиш още тука, бе? Абе мани се, бе. Абе я бега от тука, бе. Абе я се маха, бе. Гроу. Сега пък Гроу се появи и нещо се хили. Гроу, какво става, бе, брато? Майко, каква лудница направо не е истина. Михи, тука ли си, Михи? Михи, тука е бати цирка. Грово, тука е цирк, бе, брато, тука само циркаджи. А ти от цирка ли си? Мишо майстор, остави го за коментари, батко да има. Да, него ще го оставим. Грово ли беше? Какво беше? Ти от цирка ли си, брато? Сега па някакъв Цезар тук се появява. Михи, да, Михи, виж какво е положението, брато. Его, Гроу, ми гледам. Какво гледаш, бе, Гроу? Мерцедес. Каква кола караш? Мерцедес Бенц, каква кола караш? Карам колело, бе, брато, аз кола не карам. Аз карам колело. Михи, виждаш ли тук за какво става на въпрос? Бао. Михи. Пребиване, Михи. Направо е пребиване. Валю Транс, виж какво става. Мерцедес, каква кола карам, вика. Здравей. Вален 012. Здрасти, Вален. Валю Транс, да. Мукарел, тук ли си ти, бе? Милчо майстора. Обеликс, изчезвай ти. Мукарел, виждаш какво е положението. Много тежко. И сега никаква стока нямам и 16-17 човека, даже и още хора идват. Всеки ден по-лошо. Да, всеки ден по-лошо става. Михи, какво ти пука? Какво ти пука, бе, муха? Сега стока нямам и никаква стока не е изкаране. Гледай, хората даже се увеличават. 17, 18, 19 пристигат. Вален, сакаш ли да станем колеги? Да, бе, Вален, сакам. Ти сакаш ли да станем колеги? Адриан Иванов. Смей се, Адрианчович, смей се. Михи, бао. Има ли бизнес, Михи? Така. Аре, като нема стока, поне да дойдат повече хора, щом нема стока. Много си пече, не въва. Вален 012. Вален 012, сигурно и ти си пече, не въва. Какви колеги сега ще ставаме? Какво предлагаш? Какви колеги ще ставаме? Валю, смей се, братле, смей се, браточка. Гледай, докато вадах стока нема никой, сега почнаха да идват хора. Да си лафим. Да работим на покриви. Валенчо, аз съм дърт за покриви, брато, аз мога да седим отдолу, само и да ти фърлям по някой инструментче. Ако ми дава 150 евро на надница. Да работим, вика, на покриви. Той иска да ставаме колеги да работим на покриви. Слънце на покриви ще ходим да бачка. Ще правим с Вален 012. С Вален 012 отивам на покриви да бачка. Предлагат ли работа? Да, вика да станем колеги да работим на покриви. Валю Транс се смее. Валю, ще вземем и тебе. Его, Вален. Младси, какво ти е? Виж какви ръце имаш. И какво ще правим с тия ръце, бе, брато? Да си контузим ръцете там по тия покриви. Че ми даваш ли 200 евро надница? Валю Транс, да.
Милчо майстора се смее. Оп, Милчо майстора мога го вземе за по-кривите. Опа, 0 там, Вален 12-08, какво беше? Милчо майстора трябва да вземе. Вален 12, да качва с цигли. Да качвам цигли. Че качвам, брато, цигли, да. Ще вземе и Милчо майстора и Валю Транс. Ще ги вземе и това, и Мукарел ще го вземе. Той отдолу ще ни такова, Дини ще ни реже. Михин може да го вземе и Михи. Да качва с цигли. Как ще качвам цигли, бе? Ти добре ли си, бе? Вален 012, ти уред ли си? Там ще станеш по-як. Не, благодаря ти, не искам да ставам по-як. Циглите си ги качвай ти да заякнеш. Аз съм обущар, Милчо майстора. Милчо майстора, нищо ти ще се качиш на по-крива, че ни оправиш обувките. Ти на по-крива ще ни поправиш обувките, като ги скъс. Аз съм един дрон, ще координирам от въздуха. Милчо майстора, да. Това са много забавно, вие. Валю Транс, видиш какво става, братле. Утре ще ти звънна. Кой? Вален, за какво ще ми звъниш, бе, брато? Не ми трябва въобще да работим. Не, приятел, не ми звъни въобще. Моля ти си. Не да ми звъниш. Грам. Не Мишо ли тук? Мишо беше тук, сега не го знам. Михи, тук ли си? Валю Транс, мани. Така, значи, взимаме майстората, обущара го взимаме с нас горе на покрива. Шефа каза, че те познава. Шефът ти ме познава. Кой е това шефът ти? Как се казва шефът ти? Вален 012. Взимат го на сериозно. Вали Транс. Взимат го на сериозно. Да. Вален 012. Кой е шефът ти, бе? Кой е шефът ти? Я ми кажи. Шефът се казва Иван Шушумигата. Аз такива не познавам. Шушумиги аз не познавам. Откъде ме познава тогава шефът ти? Въжета ще ни трябват ли за покривите? Да, бе, Милчо, ще ни трябват въжета. Обущара го взимаме, ако скъсаме някой пътък, да ни такова. Да ни оправя пътъците обущара. Мукарел ще го вземем, Мукарел отдолу ще ни цепи дини. Ще ни ги разцепва на бордюра дините да си хапваме. Вика, че те е гледал. Вика, че ме е гледал. Той ме познава, ама тук по това. От TikTok ме познава. Така ли? Така ли, бе, Вален? И така, Мукарел, тук ли си, бе? Вален, да, ясно. Аз мислех, че ме познава истински. Той ме познава тук от TikTok. Аз съм TikTok звезда. Що ме познава шефа ти? Мукарел, тук ли си, бе, брато? Той как те познава фалшиво? Да, бе. Мукарел, тук съм. Ама съм потрес, не знам какво да кажа. Какво ще кажеш, Мукарел, с нас идваш с нас на това? С нас на покрива, брато. Да, добре, Адриан, да, що ме е гледал, ми е най-добрият приятел. Да. Мукарел, с нас на покривите, брато, отдолу ще ни отваряш дини да хапваме. Обущара, че ни оправя обувките и всичко ток и жица. Отиваме с то Вален 012, отиваме да бачкаме на покриви. И той Мукарел ще го вземем. Да бе, Вален, и Мукарел ще го вземем. Ще го вземем и него. Действаме, да. Боже, Господи, Боже. Направо не знам какво се случва. Банда, ще затварям този лайф. Направо не мога да издържам вече. Милчо, ще сме голема бригада, олеле. Направо на първия дъжд, покрива направо, вънка нема вали толкова, колко вътре ще вали. Адриан Иванов, лека и спокойно на тебе, благодаря ти, жив и здрав да си. Добре, Вален, 8 часа, добре. 8 часа се събира бригадата и тръгваме. Вален 012, лека вечер. Аре, Вален, лека вечер и на тебе. Чао.
Банда, приключвам го този лайф, не мога повече, главата ме заболее. Направо ми търни ми тиквата. Чао ви на всички. Милчо майстора, чао братле, лека вечер. Вален, айде оставам ви, да. Дойде тук ни развали всичко, сега ще ни оставиш. Мукарел, лека вечер. На всички лека вечер, на обощара, лека вечер, там на всички. Лека вечер, чао ви. Утре ще се видим, айде, чао.